И здравейте хора, аз съм DJ Terror. Това ще бъде едно клипче в PvP България. И в момента, ако се чудите защо качеството е гадно и не може да прочитате там какво пише, поне така си мисля, че не мога да пише, защото снимам с OBS и не знам точно как да го оправя за сега, но за това клипче ще бъде с, да не ми лагва, да ми върви по-добре, ще бъде с OBS. А иначе следващите клипове ще ги снимам с друга програма, ако хода на PvP и така. Да. И в този епизод ще ви покажа новите ми неща в сървъра. Аз играх доста време, но не съм снимал през това време, защото не знам, просто не ми се снимаш. Няколко пъти правих клипчета, обаче не ме кефаха и просто ги триех. И да, като цяло би трябвало много да ви засича. Не да ви засичам, и просто качеството е много гадно. Но за следващия епизод, който ще е на PvP, това няма да е така. В момента, както виждате тук, съм ранг юзър. Да, изтече ми титана. Юзър съм. Но всичките ми хубаво остават. И сега ще ви поразведа малко. Ще покажа първо ендър честа, въпреки че то нямам кой знае какво. И това са ми нещата. Този е VIP, обаче все още си търса елит. Това са ми голденки и легове, фул меч, тук инструменти, този меч и така. Ще ви покажа някои от хомовете ми сега. И това ми е новия хом. Като цяло няма ви показвам, ще ви покажа само тези, които мисля, че има. Да, е тук живея. В тази барачка. Обаче мен вече не ме вълнува дали ще е някакво красиво или отиде, защото аз тук там е просто да имам някакви фермички и да си правя полшанки. Тук си имам фермичка за зайци, от което имам вече, то не мога да напиша и чест, имам 20 ръбит фута. Преди малко си показах ендър чест. Нека го направим на шугър. Да, това са ми материалите, нямам много. Но да, сега това. Какво да ви показвам? Тук имам Pro 3. Тук Pro 3, Pro 3, Pro 3. Тук са Sharpness 3 и Sharpness 4. Тук другите често имат глупости. Даже не мисля, че е нужно да ви показвам. Да, тук имам глави Ендерман. Тази е на Spots, Хелпъра, Vitor Gamer. Тази просто ме кеф ще я взех. Да, и тези. Даже само може да нахраним морковите. Да нахраним зайците с моркови. Гледайте сега. Как всички ще скочат към мен. Аре, си ги нахраним. Е така, лекичко задържам лявото копче. Те са много яшни. Тук 2-3 стакла изчезват. И ако някой не иска да гледа как храня тези зайци тук, може да спине с 1-2 минутки сигурно. Там малко. Както забелязвате, той се дига и левел, защото моите зайци са доста и не са много, има и хора с повече, но дигам, сигурно ще дигна към 15 левел. Вече съм 9 само от хранене на зайци. Това може да го използвате, ако си направите огромна ферма за зайци. И е така отведнъж да дигате 30 ниво. Това е много яко. Ама аз ги избих преди... Бяха повече, ама ги избих и... Затова са по-малко. Чайте да се нахраня. Дванайсти съм вече. Тоест нещо искам мачмена. Нещо не ми е писал преди това.
Да. Да. Да, и с този спич. Трябва да не ме излъжи, мисля, че няма излъжи. Ще си взема елит. Да, и сега тук. Това е малко скучно, но все тая. Добре, няма ги храна повече, само и тея. Последният стак, защото... Рада си. Да ви покажа някой друг хом. Така, ще ви покажа хом... Зайци. Това още не май хом за зайци, ако е този. Обаче не съм абсолютно сигурен. Да. Обаче тук някой ги избил. Да, и това тук също. Точно не знам откъде се влизаше. Може да ги похрани тези. Сега не мога да вляза. Да, и тук си има зайчета. Хом... Какво да ви покажете? Те с повечето са тъпи или са рейднати или... Ще покажа и този хом. Тук си държа всички тенни айтеми. Да. И сега ще покажа какво си държа в този хом. Тук имам Bedrock и Pro четворки, като те всичките са сам Breaking. Без тук малко от панталонките. Тук Pro четворки отново. Тук бутушките и награниците имат на Breaking. Тук мечове малко с лутинг. Тук така. Тук отново имам такива. Нямам каски, иначе другите ги имам. Тук имам такива неща. Не много ценни. Глупости общо взето. Тук едни Dead Spider бутушки. Тук имам фул брадви, фул мечове, фул сетове и е тази каска. И е този меч са някакви уникални, защото май само аз имам такъв меч в сървъра. Фул лък, тук фулки. Тук отново фулки. Тук отново фулки. И тук отново. Общо са 1, 2, 3 и почти и четвърти чест, ама той не е пълен. Той и този трябва само каски, иначе. И тук бутушки. Горе-долу това е, не знам какво друго да ви покажа. Те с хомовете някои... Не знам. Дори даже някои не знам къде са. Та тук си го направих да джъмпвам. Ама не мога да го джъмпна. Аре, джъмпвам го веднъж и спирам клипа. Аре, натам. Оп. И да, това мисля да от мен. Следете ми канала, скоро ще кача клип на PvP. С хубаво качество. В сървъра. И...